Здравейте, приятели! Аз съм Виктор и днес ще ви покажа как съм оборудвал моя телескоп 9 месеца след като го закупих. Телескопът ми е на марката Аскар, а моделът е Фра 400. Ако не сте гледали предишното ми клипче, ще сложа линк в описанието. Телескопът е квинтуплет с фокусно разстояние 400 мм и светлосила 5.6. Към него съм монтирал редуктор 0.7, който редуцира фокусното разстояние на 280 мм и светлосилата на f3.9. Последният апгрейд, който му направих, е да монтирам мини компютър върху него. Той е Meile Quieter 2Q. Също така има и нова версия 3Q. За него ще поговорим малко по-късно в клипчето. Преминаваме към филтърното колело, което е ZVL автоматично с 7 позиции с 36 мм unmounted филтри. Филтрите в момента, които използвам, са Optolong, SHO и LRGB. Камерата, с която снимам, също е на ZVL и моделът е AC1600MM Pro, това е монохромна камера. Към нея съм свързал филтърното колело и фокусера. Гидираща камера е на QHI 5L2 Mono, а пък off-axis гайдера е на ZVL. Наскоро принтирах 3D Helical Focuser, за да мога да правя по-лесен фокус на гидираща камера. Ако и вие искате да си направите 3D Focuser, ще намерите линк в описанието на клипа, където може да си го свалите безплатно. Автоматичният фокусър е на Primalucci Lab Sesto Senso 2. За да постигна много добро полярност за съваряване, използвам QHI Pole Master. Контролерът за лентите за нагряване е на Pegasus Astro. Ето това е моята малка гордост, която захранва компютъра, камерата и фокусера. Батерията е на Baudens инвертор с вход за запалка 12 В и 4 USB порта. И сега поговорим малко за мини компютъра на Meile Quieter 2Q. От тук се включва, има 4 USB-та 3.0 и едно Type-C, от което се зарежда. Към него съм включил основната камера, гидиращата и монтировката. Също така дойде с Windows 11 Pro, което за първи път го използвам, но за момента нямам никакви проблеми. Компютърът автоматично прави хотспот мрежа, когато се включи. Това нямаше да бъде възможно без помощта на Keith the Lazy Geek. Оставям линк към неговият клип, който много подробно обяснява как това да се случи. А, да, забравих да ви кажа, че монтировката е на iOptron CEM25P, а новият вариант е 26. Благодаря ви за вниманието, оставям ви да видите какви снимки съм направил с този телескоп. До нови срещи и чисто небе!